Голям тристаен апартамент, изцяло южно изложение, голяма дневна с трапезария, кухненска част и тераса, която излиза на всички стаи. Просторно антре с място за гардеробна. Баня с тоалетна. И две големи спални, всяка от които излиза на тераса. Към жилището има второ санитарно помещение, което може да се оформи като втора баня, килер или перално помещение. Сградата е малка, нискоетажна, с асансьор от партер.